Здравейте, лъвове! Това е вашата годишна прогноза за 2022 година и преди да пристъпя към нея, искам да ви предупредя, че това е обща прогноза. Тя хваща основните акценти и тенденции, които евентуално биха се реализирали през годината, но не дава обещания и гаранции, че това, което чуете, ще се случи при вас. Сега, годината започва доста добре за вас. Тя ще бъде подходяща и удачна за сбъдване на желания. Ще се стремите към емоционален комфорт, към емоционално щастие, задоволяване на ваши потребности, на ваши желания. Ще се стремите и към финансов просперитет, между другото да надграждате, да сте презадоволени. Но в личен и в финансов и работен план. Определено имате шанса да осъществите някакво ваше желание. Да натрупвате и да се, някакси да си доставяте удоволствие, да се радвате на живота. Но някакси ще се стремите по-скоро към това да доставите удоволствие и радост на самите вас. Защото на дъното на колодата виждам един сладострастник, краля чаши, който обича да си похапва, да си пива. Човек, който обича така масите, обича на здравиците, обича да се събира с хора, компании. Човек с широка душа, така че е възможно да си похапвате и да прекалявате с сладкото, да прекалявате с това да си угаждате на вашия апетит, защото апетитът ще, за някои от лъвовете ще е доста силен. Така че внимавайте. Много сладка енергия, защото тук имаме едни пчелички, които жужат. Определено да, може би ще искате да си доставяте удоволствие с любима храна, с любимо питие, но пак внимавайте да не изпадате в крайности, т.е. да изпаднете в прекалено личен егоизъм и да не зачитате чуждото мнение. В сферата на финансите обаче виждам, как да ви кажа, че ще е възможно, има индикация да се обвържете с човек, който е с прикрити намерения. Тук е възможно да се обвържете с заем, с договор, с кредити. Много внимавайте. Но имаме една мечка, която за мен е тук индикация, че не виждате скритите опасности. Нещо ще ви дебне през годината. Така че внимавайте с кого правите бизнеси, с кого се обвързвате. Защото смятам, че някакси няма да виждате цялата картинка. Някакси ще се фокусирате върху вашите лични цели, върху това да изкарвате пари, но възможно е наистина с цената на много-много труд, с цената на много усилия от ваша страна. Защото дяволът както дава пари, така и той обвързва. И там трудно човек може да мръдне. Така че в финансов аспект ви се дават възможности, но внимавайте с кого се обвързвате. Особено мъжете. Тук е възможно да се появи човек, който е на много висока позиция, човек-бизнесмен, човек, който е който има характер на мечка, който е свикнал да побеждава, много силов играч. Възможно е конкуренция да се опита да ви саботира, да ви постави капани, защото и тук имаме такава индикация. Някой ще постави капан на другия. Внимавайте много в финансовата сфера. Особено с кредити, заеми, банки и бизнеси. Мъжката част да внимава доста. Има индикация за опасност, която не очаквате. Може би конкурент е възможно да ви постави капан. В сферата на комуникацията имате тук една много нежна и ефирна енергия на кралица чаши. Определено възможно да сте много ранима, много емпатийна и слушваща проблемите на околните. Възможно да се загрижите за вашите близки. Тук е възможно да влезе жена, която е много чувствена, много нежна, с рачешка енергия. Дори буквално може жена от зодия рак да влезе във вашия живот, но не е задължително. Възможно е в разговорите вие да сте много чувствителна, много ранима на моменти, да съпреживявате болката на останалите. Просто внимавайте, защото кралица чаши много попива чуждите енергии. Не приемайте всичко за чиста монета.
Тук е възможно да водите много емоционални разговори с близки, с приятели и в интернет пространството, разбира се. Чувствата са на показ. Внимавайте, как да ви кажа, не се разкривайте напълно. Не се разкривайте напълно, защото е възможно да ви наранят. Но определено тук около приятелския ви кръг може да се появи или в интернет пространството жена, която е изключителен приятел, много разбиращ, много съпричастен, разбираш болката на околните, но сякаш тук емоциите много ще ви влияят. Възможно е в разговори често да си, нали, да плачете, да изпадате в емоционални така нестабилности. Също така внимавайте на кого споделяте, на кого се доверявате, защото не всеки е с чиста, искрена енергия и намерение. В сферата на дома, на личното пространство ще имате много отговорности, доста напрегнат период през цялата година. Възможно е да ви е доста трудно да се занимавате с хиляди неща в дома, да тичате напред-назад, изобщо много трудности. Ще имате чувството, че все едно някаква скала ви е така, ви седи върху гърба и вие едва мърдате. Много отговорности, доста трудности виждам, много мъчноти. Мъчен период в дома и семейството, защото ще сте претрупани с ангажименти. Възможно е да ви е доста трудно, да се опитвате да се борите с някакви трудности. И в крайна сметка ще ви е тежко. На моменти ще ви е тежко и ще има едно прегаряне именно в личната сфера и в семейството. Просто защото цялата отговорност ще падне върху вас. Ще се заемете с много ангажименти в дома, но не прекалявайте, не прекалявайте, защото е възможно в крайна сметка да ви писне и да кажете: ами край, до тук съм. В сферата на любовта, децата, творчеството имаме възможност тук за развитие, имаме възможност за ново запознанство за тези от вас, които не са обвързани. Има възможност да стартирате ваше хоби, което да ви донесе доста добри финансови възможности. За някои от вас, защото по принцип пети дом в астрологията понякога показва и желанието за забавление. Виждам тук, че някои от вас е възможно да инвестират в дом. Ще искате някакси да се отделите, да ви е тихичко, някъде на село, някъде на спокойствие, там да си почивате, селски туризъм за някой от вас, но като цяло виждам инвестиция в нещо огромно. Съдбата ще ви дава възможности през цялата година, именно в сферата на любовта, на творчеството, на хобитата. Така че определено, възможно е за тези от вас, които имат вече големи деца, да инвестирате в дом, т.е. да им купите жилище и те вече, нали, да станат самостоятелни. Възможно е това нещо, или да се отделите, някакси да се отделите от вашите деца или дете, но като цяло тук стабилността е фактор през годината. В домът на работната среда, на ангажиментите, виждам тук едно желание от ваша страна. Оферти, които между другото чакате в работата, ще имате две оферти. Имаме си тук, да, двойка жезли. Имаме жена, която работи и която чака нещо да дойде към нея. Ще чакате, но определено и по двойка жезли ще има една колебливост в работата. Тоест, няма да посмеете, може би, да напуснете работа, ако нещо не ви удовлетворява. Защото, между другото, знаете ли, че много от жените почти няма да се прибират в къщи от работа. Просто така ми дойде като информация относно картата, защото наистина тук имаме една жена, която непрекъснато извършва някаква дейност, но тя и чака. И тя не е в къщи, тя е извън къщи. Така че е възможно някои от вас да пътуват много покрай работата си или работата да бъде свързана с пътуване. Т.е. на друго място, в друг град. Но тук ще чакате някакви възможности да дойдат към вас. Някакви възможности. Ще сте отворени, но ви виждам и колебливи на моменти. Някак си няма да имате смелостта да действате. Но
очаквате и нещо да дойде към вас, което е свързано с преместване или с пътуване или с ново работно място. В сферата на личните и бизнес отношения, тук виждам желание по-скоро за нови неща, такива, които ви радват. Сега, за бизнес отношения, знаете ли, виждам тук, че имате желание да се стартира нов бизнес, нова дейност, която ви радва, която ви весели. Но и вие ще привличате хора, които са несериозни, хора, които живеят ден за ден, хора, които обичат забавлението, хора, които искат да са с компания, да се забавляват, да има пиене, да има веселие, танци. Така че такъв тип хора ще привличате през годината. Штури, веселяци, хора на купона, хора, които живеят ден за ден. Несериозни са на моменти, но пък много весели, които създават настроение. В личните взаимоотношения виждам тук и желание да влизат, да, да влизат нови хора. Има възможност. Ако, пак ви казвам, ако не сте обвързани, има възможност да влизат нови хора в живота ви, с които да създавате някакъв вид партньорства, но те не са много сериозни. Просто така ще ги усещате. Несериозни. Но ще има тук едно желание за развитие. Тук даже хващам хора, които искат да се развиват в музикален бизнес, свързан с ваши таланти, пеене, музика, танци, нещо, което ви радва и което ви ентусиазира. Между другото и продължава музикалната тема, защото точно в следващата карта пак имаме музикален инструмент, така че тук за някои от вас наистина предстои да изкарвате пари, да подпишете договор, който е свързан с нещо, което е свързано с музика. Буквално с музика или с някакъв вид стабилна дейност, свързана с ваш талант. Да представите себе си, продукта, който искате пред останалите. И това нещо ще е стабилно и ще ви донесе, да, ще ви донесе стабилност. Така че доста успешни договорни отношения виждам за някой от вас. Възможно е също така да приключите работа, защото 8-ми дом е свързан и с приключването, с поставянето на край. Ще има промени в работната среда, в работната среда, работа с колеги, но ще представяте доста успешни продукти. Смятам, че някой от вас ги чака сцена. Такъв тип енергия хващам тук. Сцена. В сферата, свързана с висше образование, чужбина, философия, имаме тук едно момченце, което си чертае някакви планове. Ще имате желание, ако имате дете, да го изпратите в чужбина, да учи там. Най-вероятно, обаче то е много упорито, като едно магаренце. Вие самите, може би, на моменти сте едни като много упорити, като типично магаренце и натливи, но ще имате желание да пътувате. За някой от вас наистина се предоставя такава възможност или комуникация с човек, който е чужденец. С когото да си пишете, да си поддържате контакт. Но понякога сте малко импулсивни. Такъв ви е типа философия. Импулсивни, на моменти, упорити. Но за тези от вас, които си имате детенце, най-вероятно ще го изпратите в чужбина да учи. Някакви новини, да, комуникация с хора, с роднини, които са надалеч от вас, в друга страна, да, виждам това нещо. В сферата на репутацията, на професионалното израстване, ще влизат не случайни хора, такива с които сте били примерно заедно още от минали животи. Имаме такава индикация. Желание за партньорство с някого. Тук някой от вас ще имате възможността да срещнете човек покрай работни ангажименти, с когото да установите отношения. И сякаш ще чувствате, че това не е случайен човек. Приятелства на работно място. Хора, които са много с чиста енергия, хора, които са искрени към вас. Виждате това тези мънички деца, момченце и момиченце, които са се хванали за ръка, вървят напред. Така че тук е възможно да работите и с деца,
да работите нещо, което е свързано с история, с минало, да се грижите за деца, детски учители и така нататък. Сега да не изборявам, защото това няма да бъде валидно, разбира се, за всички лъвове. Но ще работите с деца, възможно е също така да влизат хора, които не са случайни, да създадете приятелства в работната среда, ще търсите партньорство. Също така е възможно да започнете на работа, която сте работили преди, да се завърнете на старо работно място. Също виждам и такава индикация. Партньорства. Много успешни партньорства с приятел, приятелка, но и любов на работното място. Просто за всеки един завързване на приятелство, разбира се, ще усещате човека, че все едно цял живот се познавате с него. В сферата на приятелствата, на социалния кръг, обаче сте в едно висящо положение. Някак си тук не виждам кой знае каква промяна. По-скоро, дали няма да жертвате нечие приятелство или да се жертвате заради някого, тук се искат жертви, тук е някакъв принудителен застой, чертаят се някакви неща тук, които са от много време, просто сте в едно застинало положение в социален план. В приятелския кръг ще се изисква от вас обаче да проявите някаква жертва или да жертвате приятелство. Не знам. Възможно е също така да привличате хора в приятелския си кръг, които малко го карат все едно, че са жертва на обстоятелства. Нали, много да мрънкат, много да се оплакват от живота си. Също. Хора, които са доста пасивни. Но тук няма да има промяна в приятелския ви кръг. Тук има застой, пълен застой. Как завършвате годината? Годината завършвате доста добре в финансовата сфера. Между другото, към края на 2022 година е възможно да започнете да се занимавате с благотворителна дейност или да помагате на хора, които са изпаднали в беда. Между другото, ще преброявате и ще претегляте на кого какво сте дали. И като вещи, и като материя, и като пари, но и като внимание и емоции. Много ще претегляте какво, на кого какво сте дали. Тук ще има хора, които някак си ще искат вашата подкрепа и помощ. Но вие поравно трябва да дадете на хората. Въпреки, че е възможно вие, нали, да сте в добро финансово положение, а другите да са в много по-ниско положение от вас, не делете хората на бедни и богати. Това също подсказва картата. Не делете хората на бедни и богати. Помогнете и на бедните, помогнете на хората, които имат нужда. Предполагам, че на подсъзнателно ниво много ще претегляте и ще мерите. Също така ще правите, между другото, и подаръци. Подаръци на непознати, на хора, които са изпаднали в беда. Възможно да посетите домове, примерно за възрастни хора, за деца, останали без родителска закрила. Определено тук ще помагате. Смятам, че ще помагате, ще давате пари на хора, които са изпаднали, или на приятели, които пък ще ви поискат финансова помощ. Много интересни карти ви се падат на вас. Интересна история се получи. Хайде да видим ангелското послание за всички лъвове за новата 2022 година. Нека да видим и посланието за вас. Какво излиза тук? Давай напред. Това ви се пада като послание. Твоите молитви и оптимистични очаквания бяха чути и получиха отговор. Ние работим заедно с теб върху тази ситуация още от възникването и продължаваме да се грижим за теб и останалите участници в нея. Върви по същия път, защото той ще те отведе много, много далеч. Така че имате зелена светлина да си вървите по пътя, да давате смело напред, защото нещата ще ви се получат. Много интересна година, доста успешна. Хайде да видим и любовния оракул тук. Година, в която ще си угаждате, година, която ще бъде добра в финансов аспект. Имате карти, които го дават като индикация. Хайде да видим за лъвовете през 2022 година. Имате пътуване. Имате пътуване. Така че за някой от вас е възможно любовта да е на дистанция от вас и да ви се налага да пътувате.
Човекът най-вероятно е възможно да живее в чужбина, има такава индикация, но възможно е също така вие доста често да пътувате, защото любовта някак си е на разстояние от вас. Възможно е дори буквално да си стегнете куфарите, както ви казах, за тези от вас, които нямат партньор, да си стегнете куфарите и да отидете да живеете при човекът, към когото изпитвате чувства. Но тук определено някакво пътуване, което ще бъде важно. През цялата година се дава такава индикация. Имате карти за движение, ето, давай напред и пътуване. Така че за някой от вас любов от разстояние, любов, която е свързана с преместване, с нещо голямо. Това виждам за вашата годишна прогноза. Надявам се тя да ви е харесала. Пожелавам ви тя да бъде много успешна и много щастлива година.